Внимание, внимание! Досайницата на квартала е приклещила мама. Да я измъкнем! Тук пица! Разбрано! Отряд Кубети! Гол, гол, гол! Тук пиле! Теренът е чист! Зацики! На позиция! С барбекюто имаме план! Кубети са малки готини купчета. Печени, хрупкави. С мега вкусове. И одобрен от отряд мама. Кубети. Вкусове за бързо реагиране срещу скуката.